който не на всеки се слуша. Бъдете благословени. Това е много прекрасно дело, защото вие днес приехте светото таинство кръщение и станахте вторите духовни родители на Патриция. Малко дори аплодисменти, може да възможно. Какво означава втори духовни родители? Вие ще напътствате това детенце, вашата прекрасна кръщелница, ще бъдете до нея, до мама, ще си помагате взаимно, ще се подкрепяте и да й давате много добри съвети, както едно християнче трябва да живее в правия път, не по кривия. Това е много важно. От името на домакините на това прекрасно тържество искаме да ви благодарим от сърце, че вие поехте този огромен ангажимент да станете част от това световно таинство кръщение. Бъдете живи и здрави, постигате всичко с лекота. Имайте мир и любов и здраве. Това са най-важните неща, които напътстват човека в живота и може да постигне всичко в живота. Бъдете здрави! А на вас, скъпи гости, искаме да ви благодарим, че тази вечер сте тук и ще станете съпричастни на това малко кръщение, което ще стане след малко лудково, аз съм сигурна на 100%. Лека по лека обаче ще